Здравейте хора, днес ще ви покажа как се прави Roblox Passes в Please Donate. Значи, влизате си в Google от компютър и тук давате Roblox акаунт. Тук има логин, него цъкнете. И трябва да се логнете, аз съм се логнал. Тук давате Create. На ето това първо ви е на Home, после давате Creations. Тук вие ще имате с вашето, ето тези, ще имате с вашето име, каквото ви е името и също Place. Разбира се, аз съм си ги кръстил, направил съм си някакви игри и тук цъкате върху това, което имате. И тук би трябвало да ви излязат разни работи. Ето тези. И трябва да дадете на Passes. Тук аз съм си правил разни пасове. Тук давате Create Pass. Име, като например Нико Пас. Аз го кръщавам. Тук пишете, трябва да имате хубав description. Разбира се, този не е много хубав. И просто пишете description, не е наложително. И давате Create Pass. Сега сте създали пас, обаче той е Off Sale. Трябва да цъкнете върху него и тук има Sales и го натискате. Тук трябва да цъкнете Item for Sale, трябва да го цъкнете и то така се включва. Обаче още тук Robux няма. Тук трябва да напишете нещо, като например един Robux. Не пишете Robux, защото както виждате, ето толкова Robux ще получите. Като например 2 Robux ще получите реално един. Нека да напишем 100 или 130. Да, така. И Save Change. И сега ще видите, че ето ми го моя новия Нико Пас. И хора, дойде края на видеото и от мен чао!